Стъпваме на политическия терен заедно с Георги Харизанов, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Харизанов. Здравейте, добре на вас и на зрителите. Чудесна ни е връзката, дано да остои до финала. Професор Румяна Коларова и доцент Милен Любенов. Здравейте на вас в студиото. Само да ни резюмирате какво казал премиера междувременно. Ще стигнем до премиера. Искам първо да започнем обаче с по-ключовите въпроси. И те са свързани с изявленията на Кирил Петков в Нова телевизия тази сутрин, на Николай Денков, обаче не от Министерския съвет, а пред BTV. И следващия момент е брифинга, който Борисов даде с Мария Габриел в Народното събрание. Вървим ли отново към стопляне на взаимоотношения, силно и клиширано казано, по-скоро крачка към възобновяване на преговорите, по-точното определение? Така, вижте, те са в безизходица. Ако трябва да определим с една дума състоянието, до което се докараха, те са в безизходица. И тази безизходица се състои, се е породена от няколко фактора. Първият фактор е желанието на ГЕРБ да пресира, значи да отговори на, така се каже, на хода с оставката на, на Денков, нали, каквото едните направили, това и другите. От една страна се ускориха абсолютно неразумно старта на преговорите, от другата страна, нали, съответно ГЕРБ по същия начин се опита да престира своите партньори. Значи, това е първият фактор, който зададе ситуацията такава каквато е. Втория фактор, и според мен той е изключително важно да го подчертая и се разбра днес от това, което стана ясно в парламента. Втория фактор е, че по всички теми, по които е било нужно съгласието и участието на ДПС, договарянето е ставало директно между Продължаваме промяната, Демократична България и Делян Пеевски. Визирате изявлението на Делян Пеевски. И конкретните факти, за които службите бяха посочени. За службите, за назначение, нали, на ДАНС и така нататък. Там те се договаряли директно. И всъщност всичките тези обвинения, че там има трети невидим коалиционен партньор, те не са, то не е ставало през ГЕРБ. То е ставало директно и това е логичното. А защото, нали, Бойко Борисов ми е казал, разберете се, аз ще, нали, ще съм съгласен. А така, че тук всички тези обвинения, свързани с ДПС, че, нали, ГЕРБ се съобразява с ДПС, аз мисля, че те са се съобразявали с ДПС колкото са могли и в един момент са решили Борисов да бъде техния буфер или по-точно тяхната бариера пред ДПС. Нали, в един момент се оказало, че не могат да се справят с ДПС и са решили да прехвърлят проблема ДПС от своята глава на Борисов. Нали, това е втория фактор, който създава тази, да кажем, неяснота в отношенията и неадекватност на реакциите. Сега, обаче, третия фактор, значи до тук за мен всичко е приемливо. В смисъл, абсолютно неприемливо, но в някаква степен си го обяснявам с българският темперамент. Или българските маниери, или с българската политика. Това е българската политика. Така, обаче третото искам да ви кажа, че за мен е недопустимо. Защо? Защото още от началото кажете, на преговори, кое е първо? Да. Значи това, което е недопустимо, то е трето по значение. Но за мен е недопустимо. Това, от самото начало на преговорите, двете страни държаха Мария Габриел като заложник. От самото начало те бяха казали, че ако не им играе, значи там ПП бяха казали, че ако тя не се съобразява с тях, ще провалят нейната европейска кариера. Спомните ли си тази фраза? И това се опитаха вчера да направят. И това е безобразие. Искам да ви кажа, най-почтеният човек седнал на преговорната маса, върху него се изля цялата злоба и, да го кажа така, некоректно поведение на двамата трейдери. На Асен Василев и на Кирил Петков. Добре. Ясно е, че ситуацията с хода с този кабинет, който не е съгласуван, абсолютно излиза от всякакви критерии за политическа, да го кажем така, за политическа коректност. Това е ясно. Това беше ход, с който съответно ГЕРБ се опитаха да притиснат своите партньори. И това аз не го приемам по никакъв начин. Обаче едновременно с това реакцията беше отвратителна. Искам да ви кажа, че в резултат на това, което се разигра вчера, аз се обадих на синът ми и казах, не искам да живея в тая държава. И съвсем сериозно го казвам. Вие не искате да живеете? Аз не искам да живея в тая държава.
А вие се разчувствахте. Защо така ги приемате нещата толкова? Това е политика, нали? Не забравяме, че говорим за политика. Да, много отвратително. Доцент Любанов, пресиране от ГЕРБ, Певски и ППДБ договаряли между тях и Мария Габриел като заложник и жертва. Това е така обрисувано от професор Коларова като картина. Съгласен ли сте вие? Къде е вашия прочит? Мария Габриел сама се превърна в жертва с това, което направи в вчерашния ден. Аз не съм видял некоректно отношение, поне публично заявявано, от страна на академик Денков или от страна на представителите на Продължаване. Айде, най-красивото лице на мафията. Много е коректно. И демократична България. Говоря преди вчерашния ден. Защото това, което се случи вчера, е скандално. Скандално е поради една проста причина, че има неизпълнен мандат на практика. Това е една лъжа. Тази процедура не е формална. Изпълнен мандат означава намиране на съгласие за подкрепа на правителство. Кандидата за министър-председател отива при президента, декларира, че има съгласие за подкрепа на правителството, което тя ще предложи. И тя предлага в случая Мария Габриел структурен и персонален състав на Министерски съвет. Връчва папка с имена на министри. Освен това, тя ги изчете публично пред камерите. Така че това, което видяхме вчера, е една лъжа. Опит чрез това да се притисне Продължаваме промяната и Демократична България и да се прехвърли вината за предсрочните парламентарни избори, защото това изглежда основната цел на ГЕРБ, да се отиде на предсрочни парламентарни избори и на тези предсрочни парламентарни избори, вероятно, те считаха, че ще имат някакво предимство. С това, което се случи вчера обаче, в момента те дигнаха толкова високо топката на Продължаване промяната и Демократична България, че отново се връщаме в ситуацията през 2022 година, когато отново избързаха с насянето на вот на недоверие, очаквайки, че това ще срине тази формация. Ще покачи ли този ход на ГЕРБ политическите дивиденти на Продължаваме промяната Демократична България, защото вече и такива прогнози се правят? Така изглежда, освен ако отново те не дадат назад и се върнат на масата на преговорите. Аз мисля, че след вчерашния ден няма път назад и тази агония трябва да приключи. Няма път назад за вас. Да, обаче друго чуваме сега тази сутрин и от Борисов, че имало път назад, обаче през извинение. Може Денков да има. Също Вижте, казва... Как тези хора ще имат повече доверие помежду си след това, което се случи вчера? Каквото и споразумение да се подпише от тук насетне. Те винаги ще Денков бъдат... Денков също говори за разумен начин да продължат преговорите. Това според мен е политическа риторика от гледна точка на факта, че и двата субекта се притесняват кой ще понесе отговорността за отиването на предсрочни парламентарни. Добре, присъединявам към нашия разговор и господин само Харизанов, защото бележка, стои да. На телефона. Може ли един коментар все пак? Първо искам Бързичко да кажа, само, че да. Това не е лъжа, защото Мария Габриел излишно каза, че няма съгласие. Тя обяви това нещо. Тя каза, че не е постигнато съгласие на преговори. Каза го директно. Така че извинявайте, сега, трейдерските номера, това са трейдерските номера на Кирил Песамов. Господин Харизанов, моля ви, имайте търпение, едно изречение само да добавя. Как знам, че стоите на телефона. Нека да се изслушваме. Нещо обаче да спомена тук от едно друго интервю в BTV на Денков тази сутрин, което също така буди въпрос. Денков казва така: вчера до 13 часа бяхме на преговори. Тогава влезе пиарът на ГЕРБ СДС и каза на преговорния екип: време е да станете и да си тръгнете. Аз научих, че има списък с имена на министри от медиите. Нещо повече. Преди това и в личен разговор с госпожа Габриел, по време на преговорите, изрично я попитах: нали няма да внесете имена, които не са съгласували? Отговорът беше: не, това няма да стане, това няма да съм аз. Така, господин Харизанов. Само, добре, само тук искам да добавя нещо друго, което е много важно. Борисов каза, че по телефона са уточнявали с Кирил Петков, не с Денков. Аз не съм мислила, че Денков е участвал в които идеи договареници за министри. Ясно е, че това Кирил Петков ги прави тези неща. И Кирил Петков каза, че Бойко Борисов каза, разбира се, тук може да има лъжа, но Бойко Борисов изрично каза, че те са се договорили включително за министъра на енергетиката, като там е имало съответно, че
сегашния министър на енергетиката стане шеф на БЕХ. Той каза, ние се договорихме за всичко. Включително за ротация на Тагарев. Че след 9 месеца Тагарев пак ще стане министър на... Ама явно не са. Вижте какъв е разговор да ви някой лъже в цялата ситуация. Да, да, това е цялата работа. Значи не можеш, не можеш да вярваш на едните. Госпожо Коларова, еднозначно. Разбрах, да. Господин Харизанов, време е да се появите и вие с вашия прочит и мнение на настоящата картина. Какво следва? Следват преговори, следват взаимни отстъпки или нови избори. Няма трети вариант. Министрите, които не желаят да бъдат министри, продължават да бъдат министри, както разбрахме от началото на заседанието на Министерски съвет. Смешната действителност, която вече не е много смешна, за която говори госпожа Коларова, продължава. Колкото до избързването, бих искал да внеса една лека корекция. Вота на недоверие е внесен 2022 година, успя. След него продължаване промяната от първа политическа сила се превърнаха във втора. После се обединиха за Демократична България, пак бяха втори и после на местните избори останаха четвърти. Така че да се казва, че вота на недоверие не е постигнал политически ефект, е дълбоко невярно и фактите противоречат на тази теза. Има избързване и от двете страни. Имаше избързване с оставката. След това имаше избързване с връщането на изпълнен мандат на президента на следващия ден. Така че и двете страни форсират процеса. Изходът е единствения възможен, е напълно ясен и в този смисъл аз наистина не разбирам защо е необходимо... Някой звъна на господин Харизанов. Моля да го пренаберете. Добре, преговорите продължават. Аз обаче продължавам да се чудя, или уважаеми гости. Или продължават, или отиваме към аз. Мисля, че в този случай господин Харизанов каза да. Според господин Харизанов ще или, продължат. Той каза продължават или отиваме към избори. То това е ясно. Да, това е или, или положението от край време. Това казва от самото. Въпрос е на база на тези последни изявления какво се очертава. Чудя се обаче аз, мили гости, до ден днешен и след вчера, къде не се разбраха? Какво стана? Господин Харизанов обаче отново е на пряката на линия. Ще му позволя да се завърши. По думите на господин Денков, да, по думите на господин Денков не е имал разбирателство само относно един министър. Тоест всички високопарни фрази за големите цели, за Шенген, за еврозоната, за националните интереси, за големите неща, които трябва да се преследват, финансова стабилност, растеж, в крайна сметка опират до едно кадрово назначение. Ама освен има 11 това, министри, нещо, които казват, което, никой не ни е питал. Което разбрахме. В какъв смисъл никой не ни е питал, като всички тези имена са обсъждани? Със сигурност, пишат... със сигурност. А не искат. А защо продължават и днес да са министри? Не искат да са в този проекто състав. Аха, не искат да са министри в мандата на ГЕРБ, който е договорен преди 9 месеца, ще бъде следващия след ротацията. В смисъл, вие разбрахте ли защо точно не искат да са министри? Ами разбрах, да, защото този проекто състав на практика не е бил подпечатан с тяхно съгласие също. Подпечатан с тяхно съгласие. Нямат съгласие, не искаме да няма. Такава процедура няма. Това, че няма съгласие, е дълбоко невярно. Всички тези хора знаят, които бяха номинирани за министри вчера и които остават министри, забележете, много добре знаят, че техните имена са разисквани през тези седмици, с ясното съзнание, че първо, те искат да продължат да бъдат министри и второ, те ще продължат да бъдат министри и след ротацията. Затова да се правят неизненадени вчера, че са предложени за това да продължат, забележете, да изпълняват министерските си задължения и след ротацията, е, как да кажа, част от политическото лицемерие. Отговорете ми тогава, е, защо го правят? Може би закономерна политическа реакция. Защо го има това нещо защото тогава? Така е казала, защо така е казала партията? Вие вчера всички бяхте свидетели на това, как като влизаха на среща на Карнеградска, никой не искаше да коментира и казва, аз нямам мое мнение, докато не реши партията. Така са решили, това е политическата им позиция, това е тяхно право, тя е легитимна от тяхна гледна точка, но да се казва, че те не са знали, че продължат да бъдат министри, е, извинявайте, дълбоко невярно и противоречи напълно на, и на преговорния процес, и на всичко, което е договорено и преди 9 месеца. Думите им бяха в голямата им част на изявление, че не са дали съгласие те да бъдат министри в, след ротацията при един следващ кабинет. А стига не са дали. Наистина не са дали. Добре, господин Харизанов, виждам част от хумор. Лидери, аз също се подсмихвам, на... обаче не знам и нямам обяснение защо преговорите завършиха по този начин. Защо виждаме една наистина безпрецедентна ситуация в политически смисъл. Премиерът Денков каза, че заради спор за едно министерско място не са успели да стигнат до успешна развръзка, спазвайки максимата, нали? Докато всичко не е договорено, нищо не е договорено, всичкото се изразява в едно конкретно назначение. Пак казвам, забравете при това положение всички високопарни фрази за
големите национални цели. Явно проблемът е бил в едно конкретно назначение. Вие не, и това са думи на Николай Денков, не мой. Не, вижте, в случая, значи, наистина факта е, че докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. С други думи, този проекто кабинет е внесен без да е постигнато съгласие. И това е факт. И това никой не може да го спори. Но едновременно с това, че има предварително съгласие на министрите да бъдат министри, сега, извинете, аз съм не само, че съм била член и с мен е договаряно на служебен кабинет, аз съм участвала в договарянето на няколко кабинета. И искам да ви кажа, че предварително една седмица преди това се знае кой евентуално може да бъде. Значи, преди да бъдат сега, обаче, и сега тук, имайки преди тази процедура, ясно е, че те са знаени. Както се оказа обаче, например, едно име, което, нали, Христо Иванов не случайно даде този пример, едно име, което там мисля, че е министъра на, какво там беше, дигитално ли, как се води там, електронното управление, да. Така. Там обаче Христо Иванов даде много ясния пример, че на този човек те са договаряли дали той е приемлив за двете страни. Пак след той е казал, което, че не са говорили с него. Чакайте, след което се оказало се, че предложение на ГЕРБ, обаче ПП трябвало да му се обадят, да го информират, че ще става министър. Той не каза, че не се е съгласил. Сега, тук, извинявайте, моя много спомен добре... Е, че, не, моя спомен е, че каза, че изобщо не е говорено с него. Не са му се обадили, да, точно, да. Така. Защо? Защото първо, като се договарят имената сега, нали, пак искам да ви кажа, че съм участвала многократно, поне 4 пъти съм участвала... Така, да, нормално ли е да бъде депозиран като име в мандата, пък да не е говорено с него и никой да не му казва? Напротив, с него те вече са били говорили. Да, Христо Иванов каза, когато уточнявахме това име, това име е било уточнено в списъка. Обаче, когато са му се обадили от Продължаваме промяната да го питат, искали да става министър, той каза, вие сега ми се обаждате, разбира се, че е казал да. Разбирате. Добре, ли, да чуем Корнелия Нинова, която говори, е доста... и връщам думата, да, на доцент Любенов също и пак към господин Харизанов. Но първо, Корнелия Нинова беше в болничен, лидерът на БСП, очевидно вече е на линия, и то в тези динамични така часове политически, да я чуем. Поред мен отиваме на нови избори. Това е нормалният край на един ненормален сговор. Тези хора ги събра страха и очността. Облякоха този сговор в евроатлантически целофан, който вчера се скъса. Видяхте, че няма нищо евроатлантическо в такова поведение. Борисов се страхува за себе си и единственото, което иска, е да оцелее и да си запази и кожата. Затова изгаря всичко ново. Унищожи ПП и ДБ. Изгаря собствената си група, парламентарна. Изгори Мария Габриел. Някой от ГЕРБ я наричаха царицата на шахматната му дъска. Оказа се, че е една пешка, която той движи и дори принуди да излъже. Това е неговата цел. Да не му се възстанови Барселона, Гейчек, Меджета, само да оцелее. ПП и ДБ направиха едно от най-големите предателства в модерната ни политическа история. Излъгаха онези хиляди, които бяхме на площадите и искахме истинска промяна. Няма как това нещо да свърши добре. И го казвам с абсолютно самочувствие, че ние от БСП имаме моралното политическо право да го кажем. Защото останахме единствените, които през тези години не се прегърнахме с мафията и се борихме с паралелната държава. С всички последици от това. Да разбираме ли, че по-добре да не се възползват от тази отсрочка, поне това чухме. До петък няма да се внесе състав и министър-председател за гласуване, за да се водят разговори. Ако ПП и ДБ отново клекнат след вчерашната им проява, това вече е дъното на човешкото достоинство и на политическия морал. Тези хора нямат вече морал да управляват след всичко, което си казаха и което се видя, че е истина. Самите те виждате, че признават, че става въпрос за битка за службите, за главния прокурор, за съдебната система. Нищо за политика, нищо за хората, нищо за икономика и за България. Да, но има с какво морално право претендират? Да, ПП и ДБ прегърнаха мафията. Не, те заявиха, че Мария Габриел е лицето на мафията. Добре. И така, чухте Корнелия Нинова, лидер на БСП. БСП част от опозицията в 49-я парламент. Колегите ми казват, че и Кирил Петков се очаква след малко отново да говори в кулоарите вече пред журналистите. Доцент Любенов, подозирам, че не ви изненадва позицията на опозицията. Чудя се аз обаче след всичко изречено вчера,
има ли път напред за преговори от красивото лице на мафията до селските рикатулаци, цитирам, упоменавам, защото цитирам наистина, до всички други изявления, които и от страна на ГЕРБ направиха? Аз мисля, че няма път за нови преговори, защото дори да се стигне до някакво временно разбирателство, да се сформира някакъв кабинет, той ще е с много къс хоризонт. Но цената, която ще понесат политическите партии и партийната система в страната, ще бъде много тежка. Аз очаквам на следващите предсрочни парламентарни избори, ако така продължават процесите в страната, да се стигне до коренно преформатиране на партийната система. За съжаление, в национал-популистска и авторитарна посока. С поява на нови политически субекти. По-националистически които, настроени? Които могат, и, които могат да заемат този терен. Включително и с участието на президент. Така че това ще бъде една много, според мен, лоша развръзка за политическия път на България. Защото виждаме какви са настроенията в страната. Все по-ниско доверие към институции, към партии, към политическия елит като цяло. И ако ето сега, например, експеримента в Хърватия бъде успешен, това може да подтикне Радев към такъв следващ ход. В момента в Хърватия президента на страната, действащ президент, се кандидатира за министър-председател. И в момента по социологическите данни е фаворит. Така че аз се надявам, че партиите си дават сметка за тези рискове, които стоят, но си мисля, че нещата са стигнали до нива на доверие, откъдето няма как да се възстанови каквото идея като отношение между тези формации. Записах си да поговорим на финала на нашия разговор за Радев, бъдещи действия, преформатиране на този партиен принцип, за който заговори и доцент Любенов. Искам в рамките буквално на 20 секунди, няма да отнемам от времето ви като говорители, да погледнем в конкретика на думите на Асен Василев от вчера по отношение на Мария Габриел. И понеже от сутринта разсъждавам наистина над въпроса, в един момент дали пък няма да им се наложи на ППДБ да обяснят защо ще управляват отново с мафията, ако стигнат до сглобка отново и до случване на ротацията. Господин Харизанов, давам ви думата след тези 20 секунди. Това е абсолютно безобразие. Това е поругаване на всичко, за което ние се борим като правова държава. Това показва, че госпожа Габриел вече не е част от решението, а е част от проблема. Може би най-новото и най-красивото лице на мафията в България. И така, господин Харизанов, вашия коментар. Шегаджиите във Фейсбук го нарекаха женска злоба. Моя коментар сериозният е, че така не се говори. Че политиката е прекалено динамичен процес и че много често се случва хора, които са говорили такива неща за себе си, да се наложи после да работят заедно, което поставя в унизително положение не някого друго, а самите тях. Защото след като веднъж вече се използва такъв политически език, спрямо човек, който се предполага, че утре ще ти е министър-председател, т.е. началник, след това с какво достоинство го гледаш в очите е един много интересен въпрос. Така че ние може да се шегуваме колкото искаме и може да коментираме колкото искаме, но хората, които се занимават с политика и на които господавателите възлагат отговорността да управляват цялата държава, следва да се държат много по-професионално, т.е. точно обратното на това, което вчера видяхме от тази пресконференция. Има ги емоциите, разбира се, има ги обидати от двете страни, но така просто не се говори. Просто не се говори така и не случайно една от основните линии на критики към Продължаваме промяната е била и винаги ще бъде как сега участвате в това управление и бихте участвали в следващо, с хора, за които сте казали, ето тези неща само преди 2 години. Не го правете. Научете си урока веднъж за винаги. Така не се говори в политиката, когато си действащ политик. Финален въпрос имам към вас и ви пускам, както се казва, от ефира ни, защото сте с телефон в ръка и си давам сметка, че нямате повече време да стоите, но
не обичам да хвърляме боб, ама това правим през последните дни. Хвърляме тук някакъв боб и говорим, ще има ли ротация, няма ли да има ротация. И журналистите и политическите наблюдатели с дипломи се превърнахме в буквално гадатели. Ама кажете ни според вас каква е прогнозата. Защото в началото казахте, ние с гостите в студиото коментирахме или преговори, или избори. Това е ясно. Два са вариантите. Кое обаче според вас натежава към днешна дата според изявленията до този час? Очевидно от изявленията на политическите лидери и тази сутрин продължава да натежава простия факт, че това управление е единственото възможно в рамките на този парламент и че следващ парламент не би изглеждало много по-различно. Тоест това управление би продължило да бъде единственото възможно. Очевидно това, което натежава и в крайна сметка след всички емоции и целият адреналин, днес видяхме хора, които отново са склонни на отстъпки, само и само да се стигне до продължаване на това управление в този му формат. Благодаря ви за този разговор, Георги Харизанов, в нашия ефир по всичко това, което наблюдаваме и излучваме за вас, уважаеми зрители, като политически реакции от вчера до днес. Професор Коларова, също по темата, която обсъждахме до момента с Харизанов. Ами сега вижте, това, което се случи вчера, нали, смисъл изявленията на Продължаваме промяната, аз ги приемам като проява на две неща. Първо, че от самото начало това е тяхното отношение към Мария Габриел. В смисъл, те към нея нямат никакво уважение. Те имат злоба към всички, които са свързани с ГЕРБ. Те имат ненавист. Те имат, нали, новладяни негативни чувства. Това, че в един момент, когато и вторият фактор, разбира се, че те идват от бизнеса, където агресията... Аз не случайно казах трейдери, имайте предвид, че в този бизнес, в който те са били, който е, нали, доста жесток, може да оцелеш само ако действаш по този начин. И те сбъркаха. Защо? Защото сбъркаха политиката с бизнеса. В бизнес-делките гледали сме 1000 филми, в които такива мръсни номера си правят и след това, нали, и след това продължават да бъдат партньори. Разбирате ли? Това в бизнеса е нормално. Да, обаче в политиката тези неща, те са публични и се помнят. Така че техният стил напълно естествен. Аз нямам, както се казва, не съм очудена. Аз съм възмутена. Защото мисля, че трябва да се прави разлика между бизнес и между политика. В политиката така не се говори. Още по-малко към Мария Габриел, която има лесна жертва. Нали? Така че в това отношение за мен това беше абсолютно неприемливо. Можеха да го кажат по друг начин. Нали? Освен това, истината е, че тя не е излъгала. Тя каза директно. Нямаме съгласие. Преговорите не сме постигнали съгласие. Това е кабинета, който предлагам аз на своя отговорност. Тя го каза. Разбира се, че тук Борисов е седял зад нея и може би е накарал. Нали, тук ясно не е само нейна отговорността. Нали, тук може много да се коментира какво се е случило, но просто извинявайте, за мен това беше абсолютно неприемливо. Разбира се, че така не се прави, искам да кажа, така, нали, внасянето на списък с... Не изглежда да е много коалиционен подход. Абсолютно не е коректно. Сега, това съм абсолютно сигурна. Трябва да изясним едно нещо. Давайте. Сега. Като няма съгласие, няма съгласие. Мария Габриел може да внесе структурен и персонален състав на Министерски съвет като кабинет на ГЕРБ. И да търси подкрепа в пленарна зала като кабинет на малцинството на ГЕРБ. Тя това нещо не го направи. Тя включи в този списък представители на ППДБ, които не са дали своето съгласие. Тя може да го внесе и да търси грешка. Парламента подкрепа, което основната, в момента ще стане. Добре, да го внесе този кабинет, да търси подкрепа. Еми така е, да. Тоест подхода не е в никакъв случай говорещ за коалиция. Подкрепа ще намери. Грешката на Продължаваме промяната и Демократична България, защото вчера чухме думи мафия, че с мафията и с корупционери не се управлява. За втори път влизаш в коалиция с корупционери, за да бориш корупцията. Е, няма как да се получи това и те го разбраха вчера. Ами аз първо искам да кажа, че едва ли са го разбрали, ако днеска продължават. И второто нещо, днеска което... Ако продължават, ще понесат цената на европейските избори и тогава могат да получат и
Така, и да не получат и 6%. Но дори да отидат на предсрочни избори, пак ще получат под 10%, ако така продължават. Да, добре, и аз това твърдя, че на следващите предсрочни парламентарни избори ще имаме коренно преформатиране на партийната система, че, заради глупавото поведение на, политическите играчи. Истината е, че тук аз съм напълно съгласен с тебе, но искам да кажа, че от гледна точка, тук вече не съм пристрастен, нито съм политически коментатор, като политолог бих казала, че това, което в момента се случва и ако се постигне споразумение и продължат да управляват така, това е най-естественият път да се трансформира, да се преодолее кризата, като или се трансформира партийната система с появата на нов играч, защото в момента появата на нов играч не е сигурна. Но ако Милен е прав и те управляват още 9 месеца в тази непоносима комбинация, появата на новия субект вече ще бъде сигурна. С други думи, те са поставени в безизходица да движат напред трансформацията на партийната система. Разбира се, имат и друг вариант. И разбира се, имат варианта, който наблюдаваме в много консенсусни демокрации, където радикалните партии или ги опитомяват, или корумпираните партии ги опитомяват. Значи, вижте какво в момента се случва в Италия, вижте какво се случи преди това в Италия. Италия е един пример за това как се управлява с партии, които са безспорно свързани с корупция. И как се преодолява наличието на такива партии в политиката, като се ограничава сферата на корупцията. Това е факт. Значи, имаме и този изход. Какво ще се случи, аз не знам. Но това, което знам, че в момента те са поставени в безизходно положение. Те ще върват или чрез предсрочни избори в едната посока, или чрез кабинет в другата посока. Добре. Но със сигурност тази партийна система ще трябва да преодолее тази криза. Как ще я преодолее, ще видим. Доцент Любанов, какъв е хода за продължаваме промяната демократична България? Умишлено фокуса ви го посочвам натам. Който да минимизира щетите, които до момента са натрупали от тази изглобка, не коалиция между тях, ГЕРБ, СДС и ДПС в редица ситуации. И разбира се, това, което пък научаваме днес и от Делян Пеевски дори го чухме. Едно към едно. Между тези въпроси трябва да се зададат дали това е истина и дали е вярно. Избора на службите, Атанас Атанасов, следващия и така нататък. В смисъл, появяват се разнопосочни информации и трябва да се разбере каква точно е картината. Защото в един момент да не се окаже, че картината изглежда много трудно могат да преодолеят щетите от участието в това управление. Защото заявките, които даваха двете формации, продължаване промяната и демократична България, бяха съвсем други. Очевидно е, че реформи с ГЕРБ и ДПС ефективни в посока антикорупция не могат да бъдат направени. И в момента, ако те дадат път назад, след това, което вчера се изприказва, след това, което вчера се случи, на следващите избори те ще се борят за преодоляване на избирателната бариера. Така че, според мен, единственият изход е бързи избори и вече там българските избиратели да преценяват каква позиция да заемат. Ако тази агония продължи още 3-4 месеца и се отиде избори есента, тогава съм убеден, че ще има коренно преформатиране на партийната система и в България ще се управлението ще се заеме от авторитарно популистско правителство. Финални думи. Сега дали ще бъде авторитарно популистско правителство, не знам. Със сигурност може да се появи нов субект, не само в ляво там, нали, около Румен Радев или там каквото идея има. Той заплахта не само Румен Радев. Така, разбира се, според мен съвсем лесно може да се появи ново дясно. Напълно съм сигурна, че не на избори есента, а на избори сега, юни месец, Има такъв народ има шанс да получи доста по-голяма подкрепа, защото Има такъв народ ще си върнат, имат шанс да си върнат. Те вече върнаха част. Имат шанс да си върнат още, което означава, че съвсем нормално продължаваме промяната ДБ, макар че ще предизвикат предсрочни избори, могат да се окажат четвърти. Защото ако Има такъв народ си върнат някаква част от електората, той ще бъде единствено и само за сметка на ПП. Така че ще имаме свиване до, може да имаме свиване до 10-12%, което е унизително.
дори да не е да се борят за 4%, ако се борят за 10%, това е точно толкова унизително и е точно толкова голяма криза. Така че сега, ако мен, нали, ако в края на краищата трябва да говоря в дългосрочен план и не като човек, който не иска вече да живее в тази държава, изрично искам да подчертая, че изхода пред България има една единствена демократична алтернатива. Това е да се прави консенсусни правителства. Това означава правителства със свръхшироко мнозинство. Разбира се, това мнозинство по сегашната формула е подкрепяща партия ДПС. Абсолютно недопустимо. Но това е единство. Ако може, такова правителство да проработи. Не мога да разбера защо генерал Атанасов не се е съгласил да бъде шеф на ДАНС. Ако трябва да кажа... Това е въпрос, който ще бъде отправен. Извинявайте, аз не мога да разбера защо той не се е съгласил. Не виждам никакъв по-ефективен начин да се направи реформа в ДАНС от това генерал Атанасов да стане шеф. Ако може... Може би просто си е дал сметка, че няма енергията, че му е по-удобно да бъде, нали, председател на Народното събрание. Много хубаво, голяма пенсия, той вече наближава пенсия. Да, да не влизаме в такъв личностен анализ. Но имам предвид, че това е страхотен шанс. Ще го питаме, да. Би било голям шанс за България. Сега, доцент Любанов, ако има какво да добавите и слагаме наистина финал на нашия разговор, времето ни приключи. Няма какво да добавя. Това, което вчера се случи, беше много грозно. Безпрецедентно е само по себе си, удря силно по имиджа и авторитета на България. Просто не мога да си представя в грамите на посланниците към нашите партньори в Европейския съюз какво пише, но Мария Габриел с това си в своя действие, според мен също сложи кръст на своята европейска кариера. Благодаря ви много за това гостуване, уважаеми гости. А вие, уважаеми зрители, останете с нас. Една бърза реклама и новините след това с цялото обобщение на политическите изявления до този час.